Здравейте, хора! Днес ще ви покажем цялата ми колекция от марката Артина. Ето го същия скесник, ама изхабен. Артина и той. Този е другия, който ползвам, още не съм рисувал вътре. И в този не съм рисувал. Той ми е нов. Това се рисувах 2-3 рисунки набързо. Това е Артина маркери. 18 броя. Другите ми маркери, първите Артина, които бяха 10 броя от Пепко. И той сами, които ползвам. Имам един коректор, ето го, който е деца чувате. Един трящ молив син. Един зелен молив. Химикал. Обърках се. Още един син химикал. Той не е трящ. Той се води, хора, вижте, като тънкопесец. Чакай си да фокусира. Не може да фокусира. И той са работите, които ползвам. Но след на седми ще си купа нови моливи и нови работи още от Пепко. Вие бяхте с Тони Бомбони, Шишони Галони. Чао! Абонирайте се за канала, дайте палец нагоре и гледайте всичките видеа. Чао!